Здравейте, BB България! Аз съм Йоана. Аз съм Майя. И сега ние потегляме към IC. Тук сме с Ида и Дария. И сега ще си вземем Starbucks, защото часът е много рано сутринта. Мисля, че 6 без 3 минути. И да. Вие сте си помислили, че ще има влог от BBYO и няма да има plane spotting. Не сте прави. В момента наблюдаваме TUI 787-8. Това е по-малкия модел. В момента се подготвя за излитане. Ето там. Това е KLM Asia 777-300 Extended Range модела, защото такива ползват KLM. И в интерес на истината, KLM използват Asia заради закони в Китай, които забраняват една и съща компания все едно да прави полети. Тоест, KLM не трябва да има все едно подотдел само за Азия, за да прави полети до Китай. Това е Air Malta 320, вероятно Neo. Има страхотни wing типове. Сега, нека отидем сега към пистата. Ето пак тази Air Malta, които между успяха да работят окончателно като собствена фирма, някой други беше купил и сега правят. Сега изпълняват други полети. Ето тук това е. Сега да видим. Това е. Мисля, че тези са от Саудитска Арабия. Този модел тук е 320, пак Neo. Неото има по-добър вариант заради добрата икономика на гориво и защото разстоянието, което може да мине е по-дълго. Аз трябва да ги проверя. Мисля, че в Казахстан, ако може да се види знамето. Така, ето там, ето това е превест. Ето тук това нещо е 321 Neo, чисто нов модел на KLM и сега те се опитват да модернизират своята флота с точно ето тези самолети. Yes. If you're sitting next to an emergency exit, please make sure that your entire luggage is not in the compartment. И сега ще излитаме с малко към Амстердам. Ще ли нещо да кажете? Следите внимателно следващата демонстрация, която ще ви запознае с правилата за безопасност и разположението на аварийните изходи. Ако ме питате, наистина не знам защо съм си мислила, че това, което говорим, ще се чува, но както виждате, с Кати се заливаме от смях и ни е много смешно, но мога да ви потвърдя, че бяхме много тъкчени, много ни се спеше и се смеем, защото един човек пред нас беше събъл обувките си и миризмата от неговите крайници ни попречи да спим, а както ви споменах, беше много рано сутринта, но въпреки това оцеляхме и полета беше изключително забавен и приятен всъщност. И тук сега продължавам да ви снимам обстановката. Половината от нас вече спят. Както виждате, Дари спи. Кати все още оттъкчена, защото тя не можеше да заспи. 6.5 hours later. Здравейте, сега съм с нашата прекрасна ставдалинка и Майя. Защо тя имаше комплимента? Защото съм си прекрасна. Искам все Майя да се похваля, че и трите сме се включили към Wi-Fi в самолета. Обаче не успяваме да се свържем с България. Да, и ни остават 4 часа и малко до... Къде отиваме? Филаделфия. Колко пъти он я казва... Колко? Holy! Alright! Салатка. Хляб. Паста. Крекер. Кексче. Крема сирене. Дресинг. И това. Тази красота. Приятели, аз се преместих до
планове, ми ще си вечеряме с тях и утре ни очаква програма. Вие покажи водите. Тук малко ви се фукам и показвам какво съм сътворила, тъй като мърча е мой дизайн. Надявам се да ви харесва. Здравейте, хора! Ние сме на летището, пристигнахме. Аз имам бездомни деца. Семейството ми ги няма. Това са моите бездомни деца. Аз не мога да си тръгна, докато някой не ги вземе. Моля ви, елате да ги вземете. Моля ви, вижте ги колко са хубави. Да каша. Има риби. Сега с Ирина сме с нещо по-стремили в бар, ресторант и ядем. Вече ние сме бездомни. Ага. Approximately 10 hours later. Сега отиваме в автобуса и сега отиваме на програма, в която аз ще водя една част от нея. Малко се притеснявам, но не ми пука. Да, и сега реално ще откриваме нашето IC преживяване. Взехме си на интервюта, вече сме в автобуса. С какво семейство ни е супер готино. Много се сладко. Много. Там буквално пише Азис. Имахме цял ден програми, разделиха ни на малки и големи, като тук сме големите и българките учим останалите на някои от еврейските дни танци. След това имахме песни, обяд и беше като цяло много забавно. Като сега ще ви оставя да се насладите на една песен, която пяхме заедно с Биби Лайо Балканс. Окей, здравейте! След програмата не съм ви снимала особено много, защото се прибрахме с приемното семейство, имахме шабат и като цяло не съм седяла особено на телефона, но сега ще видите какво правихме вечерта. Здравейте, приятели! Сега това е първият път на Ирина в Таргет. Какво мислиш? Аз съм в Таргет, хора. Да, вижте. Тя полудя. Тя просто полудя. И така. Тръгваме да караме шейни, хора. Навън се усеща като минус 27 градуса Целзий. Идваме на задните части. Ние сме на фудтур. Пазар. Ядохме брецели. Мъка. Приятели, сега сме в Mall King of Prussia. Say hi! Ехо, здравейте хора! You can introduce yourself. It's Vidari. Hi, I'm Ella from China. I'm Haley from Liberty. And Аз съм от България. Аз съм се представила, аз съм Дария. Okay, and I'm Joanna. Аз съм вашата госпожа социална дейност. And now we're gonna go shopping! Тук ви правим анбоксинг с Ема и Хейли, която беше приемната сестра на Ема, Дари и Ида. Ви правим анбоксинг на нашите Sony Angel бебета, които бяха много сладички и просто решихме да си ги купим. И ето сега ще видите, на мен ми се падна панда, на Ема и се падна слон, а на Хейли се падна нещо като Пикачу. Много са сладички, вече ни седят на лаптопите, а тук ви правя още един много бърз хол на всичко, което съм си взела аз лично от този мол. И така. След като се завърнахме от мола, имахме Супер Бол парти в нашето приемно семейство. Бяха поканили много хора, бяха купили всякаква украса. Ето тук виждате, че сме се облякли в джързита на отбора Seahawks, мисля, че се казва. Те са страшни големи фенове на Супер Бол и понеже са от Сиатъл, направиха цяло парти. Great.
Ние ядохме корейски топчета с оризи. Аз пропуснах, защото не мога да си позволя повече да ям, беше ужасно. Аз мога да взема още 20 минимум 25 даже. Но чакаме чистейка. Чистейка. Чистейка, защото това е крайната цел. Здравейте, приятели! С Кати сега сме в Темпъл Харцион, примерно. Same thing, примерно. И сега нашите приятелки Ирина, Ема и Майя ще водят BBG програма. Say something to the vlog. Гладна съм. Искаш ли мъфин? Да, моля. Здравейте, приятели! Вижте, купих си Олава бутилка. Аз също имам такава и оранжева. И сега сме заклещени в такъв автобус. Хора, седим тук. Ние сме пристигнали, но седим в автобуса вече половин час сигурно. И аз подявам, защото пуснаха екзек с хората първо преди нас. Ариел Замир. И ние седим така, ще поудея наистина. Did you ask? Say hi to the vlog. Isaac? Say hi. Hi. Say hi to the I vlog. don't know why we're here. Yes. Това е Изак от Босния, това беше Дорона от Израел, това е Ирина от България. И това са... аз съм Macedonia. Ирина от Монтенегро. Macedonia. Okay, whatever. She's from Macedonia. I'm not... Yes. So basically Bulgaria. So basically, No! Basically Bulgaria. Everything's Bulgaria. И така, приятели, ще ви се включа с Israel. What? В крайна сметка ни пуснаха от автобуса и тук вече закриваме Global Ambassadors Week и се запътваме към IC хотелът. Здравейте, приятели! Сега сме на пригейм за мача и Нью Йорк Никс. Аз съм за Никс. Аз също за Никс. Аз съм за 76. Да, и сега сме много близо, сега ще ви покажа къде се намират и е много яко. Ема, да say something. Аз много се радвам. Това ми е мечта от дете. Аз много обичам NBA. И... Snaps for that. И в крайна сметка бяхме щастливи, тъй като Никс победиха. Приятели, в момента сме добро доброто часът е 9:51 и ние вече се запускахме. Закуската е окей. Да, имаме много тагове. Дълги, малко по-грозни. Да, с Ирина сме в стая с две германки, една от които май с COVID я разкараха в стаята, но иначе другата е много сладка. Аз съм с Сина и Дари. Тя е супер. Вижте, имаме шоукейс, закръгли шоукейс. Ще се включим от шоукейса, но сега имаме специален гост. Я кажи тайно. Хора, аз не харесвам американци. Не, никой не ги харесва. Здравейте, приятели! Сега сме на Равномър шоукейс. Много е готино. Сега ще ви заведа към българската станция. Има много хора.
Ваня, президента на Балканците. Hello, friends! Здравейте! Нямам глас. Сега имахме делегашен митинг с нашите чакаме да ни свиснат да ходим на опенинг церемония и сега Кати... Церемония. Всички им слагаме. Ирина, show yourself! Да, само ние с Далинка ще бъдем с чисти кожи, защото не искаме да брекат. Точно така, ще бъдем с чисти кожи. Утре е шабат, трябва да бъдем красиви. Да. Не може да имаме боя. И така, днеска нищо специално не сме правили и дойдоха всички местни хора. Местни с т и без т. Защото имат много месо и мазнини и много са гадни. Не ги харесвам. И сега ще снимам положението. In change. And now, the reason why I'm so proud to be here with all of you tonight is that the theme of this BBYO conference is... Hello. Over 90 years ago, honor the legacy of Bulgaria! Much later. Тук, приятели, с аз, Кати и Майя се намираме на една програма, която се казваше Life and Death Decisions. Мисля, че виждате колко ни е забавно. Между другото, аз не помня какво правихме, но просто... Да, то си личи. Many unbearable hours later. Hey guys! Hi! We're currently at Shabbat. Shabbat shalom לכולם. אנחנו אוהבות אתכם. כן, מאוד. עברית שלנו טוב מאוד, טוב. יותר טוב מכולם. כן. ועכשיו יש לנו ארוחת ערב. זה קאמן. תדבר בעברית. שלום, אני רעב. אוקיי, יאללה. זאת דריה ואמה. שלום. וזאת אירינה. שלום. זה עוגה וזה כמו רטו. זה כמו וופל. זאת מאיה. שלום. זה מר וזה מקסום. ואיך הוא ידע אני לא יודעת. אבל אני ישראלית. באמת? Dayenu, let's do fit check. Wait. Okay, hey guys, this is Kati. Now we're doing a fit check. Tell us everything and where is it from? Okay, the dress, I got it from HM 2024, IC 2024. Yes, let us see it. Oh my god, smoking hot! Whoa! And the shoes are Adidas, of course. Okay. And Okay, so now we do you wanna sound. Okay. I look very bad. I'm sorry, guys. I'm sorry. But this is me. This is from Zara. I like it very much. This is from also from Zara. It used to be white, but it's gray now. This is from Shein. And this is from Denver, Colorado. Let's do H&M, BBYO Souk, Bershka, Nike, Decathlon. And the keeper? Bye guys!
А ето тук, приятели, сме много горди да ви споделим, че нашата прекрасна Ния спечели Advisor of the Year награда и тук имаме кадър на Далинка как взима наградата от нейно име. Здравейте, сега съм с Ваня от Сърбия. Чао, аз съм Ваня от Сърбия. Здравейте! И сега сме на последната ни вечер тук на IC. Аз съм малко тъжна, но съм много изморена, защото днес имахме избори и бяха супер дълги. 10 часа бях без телефон. You have something to say? Не телефон. Телефон много. Сърбия. Па нищо, за свој мој браќу волим вас и останете јаки и ето, Да. Здравейте, приятели! Сега си тръгваме от IC. Мисля, че се личи по страхотния ми вид. Много ми е тъжно. Но си прекарах много готино. For one last time. Сега Кати пишка и я чакам и през това време ви снимам. Ето ще ви направя тур на единствената... Така както ви казах, ще ви направя тур на единствената адекватна туалетна в този хотел. Ето я Кати. Семи ръцете, като например момиче. Ето го там е така. Ето ги Ема и Дарин. Jewish and proud as always. Израелското знаме, Бадазъл. Тур на моя Ленярд. Така. Имаме от NBA играта, имаме Токи Израел, имаме от някаква организация, имаме от BBO България, която съм златен член. Имаме много стикери. Wow. Имам подарък от Далуш. Oh и вашия, по принцип аз съм IC Leadership Steering, обаче нямаха пинче за мен. И ето това сме всички.